Подячки и Айшегнук. Атака на домакините по дясно крило и първо странично хвърляне в тяхна полза. След малко ще ви прочита и съставите на двата отбора. Добра намеса междувременно на Веселин Пенев, който отне топката. След това Станислав Ибачев не успя да я чисти по най-добрия начин. Прати топката в краката на номер 25 Филип Бурхарт. Сега с много странично хвърляне в полза на Арка. Бурхарт към централният нападател Джозеф Мулае, чернокож Таран. Диан Генчев обаче владее сега топката. Пас наляво към Тодор Христов. Добър шпагат на двойката Анте Розич, който отне, но бързо топката се е върнала в владение на Старозагорци. Сега в краката на Станислав Бачев, който връща към Александър Томаш. Томаш точно на дъгата на наказателното поле. Комбинира отново с Бачев. Сега пас на Дидо Генчев напред към Тодор Христов. Вратарят обаче излезе предвидливо. И топката е в неговите крака. Просто нямаш как Тодор Христов да достигне кълбото. Сега стража на Окините изрит топката напред, но доста неуспокосано. Марсело Морето в краката на Тодор Христов. Сега Владислав Затинов пробва с едно пас към Тодор Христов. Не се разбраха двамата и топката е във владение на домакините. Старозагорската агитка разпределяла своите транспаранти. Зара Бой с CP12. Български флаг с лика на Васил Левски. В случая годишнината от обесването на Васил Левски. Сега Веселин Пенев. Дълго подаване надясно към десният полузащитник днес Станислав Николай Станков, извинете. След това добра интервенция на Владислав Ямуков и странично хвърляне в полза на домакините. Нол хвърли към капитанът с номер 23 Мачей Шматиек. Страхотна виелица. Но явно пак се появи силният вятър. Снегът от козирката направо е върху нас. И това е един от недостатъците на този стадион, че коментаторската кабина и тази за официалните лица не са покрити. В смисъл има козирка, но грозновесният вятър прави страхотна вихрушка. Днешният двубой ще коментираме с колегата Чавдар Златев. Давам думата на него. Здравейте от мен отново. Малко така имаше лирическо отклонение от моя страна и бях извън кабината, тъй като се постарах да снимат доста хубави мигове, които се случваха преди началото на матча. Страхотни ефекти тук на стадиона и невероятна атмосфера. Нещо, което се заслужава да се види наистина в България, което сме го позабравили според мен много години. Сега опасност за домакините и отчитаме първият удар в тази 3 минута и 16 секунда на играчът с номер 7. Това е футболистът Павел Завистовски или Завистовски. Разбира се, някои от имената на поляците по някакъв начин може би ще ги бъркаме, тъй като знаете, че транскрипцията от полски език е малко по-сложна, но това е положението, както ви каза Илиан. Малко арктически условия. Тук в интерес на истината се намираме на поне 18-19 градуса северна ширина спрямо България. Съвсем нормално. Това време на годината тук температурите са ниски. Днес по крайбрежието на Гдиня всичко беше замръзнало, морето просто е в лед. Сега опасно там центриране на наказателното поле на Беройци. Топка към футболиста Николай Станков и там вратаря Морено, бразилеца изби. Сега в центъра преса на Беройци. Ямуков овладява топката. Добре започнаха. Домакините опитват така силови атаки чрез номер 21. Това е доста здрав физически футболист Джозеф Мауее. Доколкото знам, той е камерунец и явно е така остър таран в атака. Сега флангова атака за поляците и хубав шпагат на Владислав Ямуков. Странично хвърляне тъч ще го изпълни тъмнокожият германец Емил Нол, който е мулат по-скоро, не е съвсем тъмнокож, но е мулат, явно смесен брак. Той леко тръгва назад към половината на арка. Атакуване от Ники Станков, продължава обаче Нол и опит за центриране, което обаче е много неточно и топката излиза в аут. 4 минута и 50 секунда от началото на матча на стадион Госир. Според мен, ако капацитета на спортното съоръжение наистина е 15 700 места, то стадиона има около може би 14 000 зрители.
Поляците обаче не спират да подкрепят своя любим отбор с доста сериозни транспаранти почти на всички сектори. Доколкото знам, на сектора, където е гидката на най-върлите фенове на Арка, се нарича Горка. Не знам точно какво означава от полски превод. Другата се нарича Олимпийска. Сега върната топка към Скорчев, силен шут. Напред ние сме над централната трибуна, ако така можем да я смятаме, или сектора, както в България сме свикнали да го кажем, в високата част. Тук наистина условията са доста арктични и може би има още наистина неща, които трябва да се подовършат по стадиона, тъй като снега, който виждам на отсрещния сектор, просто се стели и силният вятър го премесва така много неприятно и това нещо всичко се изсипва и върху публика, но поляците са много така ентусиазирани, подкрепят своя отбор. Почти няма и седнали зрители, поне в 3 от секторите, с изключение на този, на който сме ние, всички са правостоящи, тъй като температурите са много ниски. Поляците разиграват сега своята половина чрез номер 23. Маче Шмачук или Шмачук, звучи ми малко беларуско това име. Изсипана топка към Малое, там не се получи, Дидо Генчев овладява, след това бърза намеса там на футболист от Арка и добре пресечен пас от Ники Станков. Станков сега към Генчев, Дидо Генчев се опита там да падне за фал, няма фал и сега условия за силен шут на домакините. Отново футболиста с номер 7, Павел Завистовски, опита този удар в 6 минута и 30 секунда, но топката преминава на около 2 метра над гредата на вратата на Теодор Скорчев. Така 0-0 на стадион Госир. Госир в превод, днес питах тук колеги поляци, означава нещо от сорта на градски спортен съвет, съкръщение всъщност от 5-6 неща, които с главни букви се изписват именно по този начин, свързване, разбира се, с спортната база. До този стадион в съседство има още един стадион за ръгби за около 4000 души. Сега гидката на Арка, която е може би около 4500-5000 души, целият сектор е пълен, е с гръб към терена, схванали се, разбира се, и в стил Панатинайкос, поне доколкото аз съм виждал най-много, и някои италиански отбори пеят, но не обръщайки внимание какво се случва на терена. Междувременно беройци атакуваха отляво и нарушение срещу Евгений Йорданов. Ще има фаул в полза на Бероя, като нарушението е почти на страничната линия, но ще има изсипана топка в наказателното поле на Марсело Морето, бразилецът, който е бял, разбира се, на вратата на състава на Арка Гдиня. Да видим това центриране сега там. Изсипана топка в пеналта, куп от играчи, но не се получи там. След това добра намеса на футболист на Бероя, след това шутно е извършено нарушение от Николай Станков, според мен това е играча, който е вдигнал високо крак и реферът на днешната среща, съдиите мисля, че са поляци, Павел Дрешел отсъжда фол в полза на състава на домакините. Разиграват сега своята половина играчите на Арка. Арка играе в син спортен екип, сини гащета, жълти чорапи и с жълта черта на гърдите. Сега въпросният Джозеф Мауене атакува там и нарушение. Нарушение срещу Мауене или Мауе, точно не знам как правилно трябва да го произнасяме. Фол. Една доста опасна ситуация на около 25-6 метра. Леко вляво от Теодор Скорчев. Според мен Емил Нол, германецът, ще опита директен обстрел от там. Трудно ми е наистина да се представя как тук в Полша се играе по това време на годината футбол, но е факт, че стадионите са пълни с пъти повече от това, което виждаме в България. Атмосферата е невероятна. Сега да проследим този фол в тази 8 минута и 50 секунда. Емил Нол, силен шут на Нол и блестяща намеса на Теодор Скорчев, който изважда топката от долния ляв ъгъл. Така в тази 9-та минута от началото на матча отбелязваме първата опасност пред вратата на старозагорци след силен шут на Емил Нол от фал. Долния ляв ъгъл, Скорчев избив ъгълов удар. Сега е изпълнение на ъгъловия удар. Куп от играчи там. 3 души скачат и отлична намеса отново на Теодор Скорчев, който най-бързо се намеси и успя да овладее топката. Ще ви кажа, че има поне 6 или 7 знамена, които виждам аз. На Бероя едното е на зелен фон е село с огромни букви Бероя, до него Ракия Пауър, до него Казански, след това триколера на България с лика на Васил Иванов Кунчев Левски. Днес знаете годишна от обесването на Васил Левски. Знамето на триколера на България с лика на Апостола се вее тук на стадиона в далечна Гдиня. До него националния флаг на България с герба. След това на CP12, Зара Бойс и на Зара Фронт с знамената, които са в сектора, където е гостуваща гидка. Има поне 75 човека, които са
в този сектор и които скандират и поддържат състава на Берое. Няма, разбира се, полиция, но част от агитката има и флагове в себе си и ги развява вътре. Сега там борба във въздуха между футболист на Арка и футболист на Берое. Имаше игра с ръка на тъмнокожия играч номер 18 от състава на домакините. Това е Джовани Дуарте. Той е анголец, роден в Ангола, но най-вероятно притежава португалски паспорт, доколкото разбрах, и по този начин той не се зачита за чужденец, тъй като Португалия е част от Европейския съюз. Бачев сега. Бачев изпълнява фаула, подава към Томаш. Томаш от своя страна сега към Бачев. Бачев търси далечно подание напред. Ники Станков. Там грешка на играч в защитата на домакините, който се опита да прескочи топката, тя да излезе фаул. Тя обаче не излезе. Станков я овладява. Тръгва леко назад. Там Тодор Христов го чакаше да му подаде, или Ямуков. Всъщност след това добра намеса на Дидо Генчев и странично хвърляне тъч в полза на състава на Берое. Ще бъде изпълнен в дясно на около 7-8 метра от място, където се изпълнява голф удар. Дидо Генчев дава в момента топката на Ямуков. Ямуков обаче влиза на скорост там, но е в положение на засада. Страничният съдия на днешния двубой вдига флага за засада. Не знам доколко имаше основания, но полския рефер с името Мариуш Подочки вдигна флага. Така, 11 минута и 20 секунди от началото на матча. Резултатът е 0-0. Арка Гдиня срещу Берое. Невероятна атмосфера. Трибуната горка, просто цялата е в жълто-сини цветове и в фенове, които непрекъснато пеейки скачат и създават страхотна атмосфера. Сега поляците владеят отляво. Опит там за атака чрез Мауене. Джозеф Мауене явно ще бъде таранан, на който ще се разчита основно. Добра намеса на Томаш. Веско Пенев всъщност подава на Ники Станков. Той към Златинов. Златинов сега на скорост към Станков. Там да идем двама души на Берое. Разминах се след това Дидо Генчев. Дидо Генчев сега тръгва напред. Подава отдясно на Евгений Йорданов. Йорданов има условие да центрира. Търси Златинов. След това добро двойно. Йорданов сега на скорост. Да видим какво ще получи там. Дали стреля. Търси напред свой съотборник, но върната топка към вратаря Марсело Морено. Той изритва в странично хвърляне тъч в полза на състава на Берое. Точно близо до мястото, където се намира резервната скамейка на Берое. Бързо изпълнение на тъча сега Ямуков. Ямуков подава към Генчев. Генчев от своя страна към Стефан Велев. Стефан Велев към Бачев. Бачев сега добре на скорост намира Златинов. Златинов там на двойно с Тошко Христов. Не се получи поданието между него и Йорданов и отнета топка от поляците. Те обаче не успяват бързо да организират контратака. Тръгват сега там един от тримата им тъмнокожи играчи Дуарте. Нещо като флангова атака, но никой не го потърси и топката е върната към техния вратар Марсело Морето. Мислех, че е боливиец всъщност, но проверих днес с полски колеги. Оказва се, че той всъщност е роден в Бразилия и също притежава португалски паспорт. Бил е дълги години в португалското футболно първенство. Сега отново, може би, най-опасният и най-остър футболист в началото на матча. Седмицата от състава на полския тим. Играч с номер 7 се казва Павел Завистовски. Успя да се намеси много добре. Беройцката агитка в момента развява зелените шалчета и скандира. Разбира се, поляци са много повече. Трудно може да се чуе на фона на този почти пълен на 90% стадион при тази хубава атмосфера. Сега нарушение срещу Дидо Генчев в централната зона на терена, извършено от въпросния футболист номер 7 Завистовски, който е доста активен на терена. Нарушението ще бъде изпълнено от Александър Томаш. Знаете, Томаш наполовина е поляк. Неговия баща е поляк, а майка му е българка, така че Томаш, може да се каже, се чувства до някъде в собствени води тук. Добри условия. Всички днес футболисти на Берое казаха, че терена тук на стадиона е много добър, въпреки доста тежките метеорологични условия и ниски температури тук в град Гдиня. Сега там грешка се получи в центъра на терена, отнета топка. Добре, че поляците не можаха по най-бързия начин да се организират атаката. Все пак подаване към номер 19. Това е играчът, който се казва Мирослав Божов. Разиграва там със свой съотборник Мауене. Добре атакуван от двама души. След това хубав шпагат там на Веселин Ямуков и съдията все пак вижда, че има нарушение. Според мен определено игра за топката футболиста на Берое, но при тази ситуация полският съдия прецени, че има фаул срещу въпросният камерунец Джозеф Мауе и фаул в полза на домакините ще го изпълни Филип Буркхарт, футболист с нетипично полско име. Може би и той има нещо немско в корен си. Остро центриране към пеналата. Там добре Ямуков успя да изчисти. Топката попада в половината на арка сега. Там разиграват домакините. Е сипана топка под дясната
част от атаката. Не се получи това бързо подаване. След това отново разиграват поляците. Там опасно пусната топка напред към Дуарте и добре с тяло. Станислав Бачев попрече и вратарят Теодор Скорчев се намеси по най-добрия начин, успявайки да предотврати опасност пред своята врата. Бързо подава на Станислав Бачев. Станислав Бачев в своя страна Дидо Генчев. Дидо Генчев сега връща отново на Бачев. Разбира се, при тези ниски температури съвсем логично е футболистите се движат повече, тъй като иначе студът е доста сериозен. Томаш тръгва леко напред, подава на Златинов. Златинов е пресиран от номер 25 от състава на домакините. Това е Филип Буркхарт и топката иззъва странично хвърляне. Тъч в полза на състава на Берой. След това нарушение виждам в атака на Влади Златинов. Малко спорна ситуация, но полският съдия така е преценил ситуацията и отсъдил в случая фаул. Според мен доста, пак казвам, спорна ситуация. Сега бърза атака по левия хант, отново чрез Буркхарт. Успя да скорост да премине край Ямуков. Ще има може би директна стрелба. Да, шут, но изключително неточно изпълнение на футболиста с номер 25 Филип Буркхарт, който, врязвайки се по левия фланг, тръгна към пеналта. Вместо да завърти топката на вътрешен фал с десния крак, той предпочете да стреля силно, доста високо. Топката изобщо не се фалцира, излезе на около 7-8 метра страни от вратата, ляво на Теодор Скорчев. Давам думата отново и на Илян за неговия коментар за тези първи 16 на минути. Аут в полза на Берое, току-що изпълнен от Теодор Скорчев. В половината на арка, там Евгений Йорданов игра с глава, но футболистът с номер 18 Дуарте се пребори с Веселин Пенев и отне. Сега Диан Генчев извежда от ляво Тодор Христов. Тодор Христов проби от ляво, срещу него именно Дуарте. Бе принуден да върне назад към Веско Пенев, Тошко Христов. Сега Веско Пенев пробва пас към Евгений Йорданов, рикошет в кръка на номер 7. Топката е в краката на 32 номер Сулима, който е напред. Борба между седмицата на домакините и Веселин Пенев и тъж в полза на арка. Вдясно по атаката на арка, в тяхната половина, хвърля Сулима към свой съотборник. Сега топката е във владение на осмицата Михал Плотка. Стефан Велев се намеси добре и пресече поданието към единия от двамата чернокожи футболисти. Нападателят с номер 21 Джозеф Малае. Сега Александър Томаш комбинира с Станислав Бачев. Той е наляво към Веселин Пенев. Не точно подане Веселин Пенев, опита се да пусне към Евгений Йорданов, но футболист на домакините пресече поданието и сега атака за домакините бързо пресечено от Веселин Пенев. Диан Генчев вече в половината арка. Пас към Владислав Зимов, който с едно извежда Тошко Христов отляво, но не видим дали ще достигне топката. Да, центриран Тошко Христов към Евгений Йорданов. Вратарят излиза и лови. Евгений Йорданов остана под топката, нямаше как да играе с глава. Сега постепенна атака от лявото крило за арка. Комбинират трима футболисти на сините. Но Томаш се намеси добре и подава надясно към Станков, който загуби много лесно от футболиста с номер 20 Емил Нол, левият крайен бранител. Сега пас към тъмнокожият футболист, но отлична изява на Теодор Скорчев, който го изпревари за част от секундите и изчисти напред. Сега топката е във владение на Станислав Бачев, връща назад към Теодор Скорчев. Чисти напред стража на домакините към Евгений Йорданов. Продължи с глава към Владислав Златинов, но реферът е видял нарушение срещу Евгений Йорданов във въздуха. След като Владислав Златинов не успя да продължи да играе с топката. Дидо Генчев точно в централния кръг на терена ще го изпълни нарушението. Пас към леко назад към Александър Томаш. Той отново към Дидо Генчев, основният плеймейкър на гостите от Стара Загора днес. Сега пас към Веселин Пенев, атакуван веднага от тъмнокожият футболист. Може би имаше нарушение тук, не свирено от съдята. Сега дава главният арбитър Павел Дрешел авантаж за домакините. Атака по дясно крило чрез Дуарте. Отличен шпагат на Веселин Пенев. Всъщност нарушение. След сигнал на вторият асистент Лешек Внук, нарушение в полза на арка, след като топката след шпагата на Веселин Пенев напуснала в странично хвърляне. Сега вторият асистент дава указание на Тодор Христов да се изтегли метър назад. Добра възможност за домакините. Центриране на метър в полето. Направо на главата на Стефан Велев, който изчисти. Но отново атака за домакините, които са съвсем малко по-активни от беройци. Центриран номер 7 в наказателно поле, право на главата на Александър Томаш. Сега Николай Станков с топката. Връща към Томаш, той надясно към Владислав Златинов. Чудесно се опита
да се освободи Златинов, но втори футболист на домакините се намеси добре и топката е в владение на поляците. Сега Бозок връща към вратаря Морето. Разиграват двойката централни бранители на Арка в момента. Пас към футболиста с номер 19 Бозок. Той наляво към футболиста с номер 20 Емил Нол. Търси Сойс отново Бозок. Добра намеса на Стефан Велев и тъч полза на Арка. 21 минути игра. Арка Гдиня Берое 0-0. Матч на доста високо ниво, независимо от нуловото равенство. Просто липсват повече голови възможности. В момента пробив на седмицата Павел Завистовски отляво, но Башев пресече добре подаван. Сега Дидо Генчев към Владислав Златинов. Стефан Велев, но домакините овладяха. Пас наляво към Бозок, срещу него Владислав Емуков. Чудесен шпагат на десният крайен бранител на Беройци и корнер в полза на Арка. Наскоро се навлезе с наказателно поле футболиста на Арка. Левият външен полузащитник, поне до момента. 4-4-2 според мен схемата на Арка. Беройци играят в традиционната схема 4-2-3-1. Именно Бозок ще изпълни корнера вдясно от вратата на Теодор Скорчев. Центриране в наказателното поле. Теодор Скорчев боксира. Удар на футболиста с номер 7 от границата на наказателното поле по диагонал, но на 2-3 метра вляво от вратата в аут. Все пак отчитаме удар в тази 22-а минута към една от двете врати. Аут в полза на Берое. Всеки момент ще изпълни Теодор Скорчев. Топката е в централния кръг на терена. Там Владислав Златинов скача с капитана на домакините, които овладяха топката. В момента футболист с номер 2 Розич комбинира надясно с Сулима. Той търси напред 18-ката Дуарте, но не успяха да задържат сините топката в чертена на терена и тъч. Веселин Пенев хвърли към Бачев, който търси напред Евгений Йорданов. Неприятен сблъсък във въздуха на Евгений Йорданов с футболиста с номер 8 на Арка и нарушение в полза на Берое. Това е футболиста Михаил Плотка, който във въздуха извърши нарушение срещу нападателя на Берое, който 15 секунди се превива на терена. И лекарския щаб на Берое в този момент влиза на терена да окаже медицинска помощ на Евгений Йорданов. В момента целият стадион пее и пляска. За пореден път го казвам, от уникална атмосфера. Евгений Йорданов е на крака, но страни от търченията. Веселин Пенев ще изпълни нарушението. Давам думата на колегата Чавдар Златев. Продължавам отново с събитията на терена. 24-та минута от началото на матча, 0-0 след фаула там срещу Евгений Йорданов. Оказвам се медицинска помощ извън терена. Сега изритана топка напред към Джозеф Малуе. Там да видим Томаш дали се намеси по най-добрия начин. Малко рисковано според мен, тръгна да лъже Негара и той му отне топката, но съдията отсъди нарушение на тъмнокожият камерунец, който е поне 1,87-8, доста здрав физически и който наистина се послужи с ръка, отнемайки топката на Томаш. Бързо изпълнение сега на фаула. Томаш подава към Бачев. Публиката се забавлява наистина, както каза Илиан. Мисля, че няма много голяма разлика като стадиона, така неговата красота и публиката като численост и атмосфера спрямо това, което беше на матча Рапид Берое. Имам усещане, че наистина се играе матч от европейските клубни турнири, нещо, което е радващо, тъй като и двата отбора безспорно дават така максимум от това, което притежават в момента като футболни стойности на терена чрез играчите, които са. Беройци, разбира се, за тях генерална репетиция. Точно седмица преди матча с ОФК Сливен. Сравненията наистина са, така бих казал, доста нелогични случаи, но това е положението. Ще се върнат в Стара Загора на 2000 км на юг пред доста по-малобройна публика, предполагам. Срещу отбор, който се бори за оцеляване в групата. Там няма да се играе толкова отворен футбол, няма да има такава атмосфера. Както казват самите играчи, при такава ситуация просто ти е удоволствие да се раздаваш максимално.
това, което правят и футболистите на Берое, тъй като стадиона е пълен почти напълно и няма как при тази атмосфера, тези песни и този хубав терен и нов красив стадион да не се раздадеш максимално. Плюс това полския отбор играе много фейерплей според мен. Няма абсолютно никакви грубости. Съдията ми прави много добро впечатление, тъй като пуска малко свободна игра. Нещо, което аз винаги съм уважавал в много от реферите, тъй като има държави, в които непрекъснато се накъсва играта с безумни фалове. Това между другото се отнася в голяма степен и за българския футбол понякога. Сега опит на Ники Станков да изведе Тошко Христов там. Той сбърка обаче и след това отново Малое, всъщност не, това е Едуарте, извърши там нарушение срещу футболист на Берое, нямаше фал. След това доста рисковано връщане назад на Веско Пенев към Томаш, той към Дидо Генчев. В центъра малко балничко сякаш беройци разиграват на моменти топката. За първа топка, както се казва, много бързо ги бият играчите на Арка. И оттам всъщност стават бързите опасности и контратаките, но все пак, слава богу, до момента нищо опасно пред вратата на Скорчев, освен ония фал, който Емил Нол стреля в долния ляв ъгъл. Златинов се смени белите сребристите бутонки с някакви оранжеви фосфорициращи тук и се отличава на терена от доста голяма дистанция от всички останали футболисти. Влезе на терена отново. Сега Стевко Велев владее в центъра на терена. Извеждаш подание към Станков. Там да видим Николай Станков. Той изчака обаче. След това за буквално сантиметри не успя да засече топката. Стане нещо много опасно пред вратата на Марсело Морето. Владеят сега отново беройци. Ямуков пробва пас към Томаш обаче при опита за извеждащ подане по фланга към Златинов не беше много съсредоточен и топката излезе в странично хвърляне тъч в полза на състава на домакините. Там разигране на топката, тя не излезе все пак и въпросният Емил Нол обаче е фаулиран от Владислав Златинов. Влади Златинов го избута, в гръб го бутна. Доста здрав е този футболист с немски паспорт. Не знам иначе какъв е всъщност като происход, защото казах, той е метис или млад, в смисъл от смесен брак вероятно. Сега Божок ще изпълни номер 19. Божок към Смичук 23. Той от своя страна към Бурхарт номер 17. След това опит за подаване към Божок, но той се подхлъзна и падна и виждам, че се държи за лявото бедро. Май получи някакво леко разтежение. Един от най-активните в състава на домакините, номер 19, Мирослав Божок, младо момче. И виждам, че сега пък е отсъдена засада на Евгений Йорданов. Малко спорно решение отново на реферът от към мен, от към централната трибуна. Това е съдията с име Мариуш Подочки. Изпълнението, че поляците разиграват централната зона терена. 28 минута от началото на матча. Тук започва да се сипе снежец, като в зимна приказка сме. Просто малки дядо Коледовци се появяваме тук 5-6 човека, които сме доста добре облечени. Обаче, тъй като сме предвидели тези арктически студове. Сега опасна атака за поляците, да видим там да няма нарушение. Не, реферът отново за пореден път му казвам, ева, както се казва, за тази ситуация, тъй като не отсъди фал. Много рефери биха дали нарушения за домакински отбор. Това в България го виждаме често, но в случая човека свири перфектно и нямаше никакъв фал. Сега бързо извеждаш подание към Тошко Христов по левия фланг. Там наскоро стои, но добър шпагат на десния краен бранител на състава на домакините Адриан Сулима, мисля, че е хърватин. И срещу хвърляне тъч в полза на състава на домакините. Анте Розич, както и Йосип Шимонич са раждани в Австралия, но са от хърватски происход и са с хърватски паспорти. Така че Анте Розич можем да го смятаме по-скоро за балканджия, наш съсед от Хърватска, отколкото за австралиец. Там сега изпълнение на тъча, разминаване на няколко футболисти. Не се получи нищо опасно. Евгений Йорданов, сега условия на Ники Станков да стреля, но в случая реферът малко като че ли прибърза с един фал, който даде за игра на Евгений Йорданов в атака. Нарушение направил срещу капитана на домакините. Капитана на домакините е играч от Мачей Шмачук с 23 номер. Звучи ми като белоруски хокеист в НХЛ името му. Мачей Шмачук, нещо от сорта, но явно си е поляк човека. Сега си стреля на топка, там добре с глава. Станислав Бачев връща към вратаря Теодор Скорчев. Пак повтарям, при тези доста ниски температури няма как да се бави на терена. Всички бързат максимално и тичат по терена, тъй като тук е доста студенко, въпреки че стадиона от всякъде е
затворен, ако така можем да кажем, за разлика от нашите стадиони, някои от които разполагат с по една трибуна, където всички ветрове преминават безпроблемно. Тук нещата не са точно така. Бърза атака сега от дясно, Ямуков фаулиран и нарушение в полза на състава на Берое. Буркхарт, Филип Буркхарт извърши нарушението и Ники Станков е футболиста, който ще центрира към наказателното поле на Марсело Морето. Агитката на арка на трибуна Горка създава наистина невероятна атмосфера. По 10-15 човека хванати за ръце, за раменете по-скоро. Много добре там скачат. Сега е изсипана топка към пеналта, шут на Ники Станков и за съжаление ударът му от около 20 метра. В тази 31 минута минава над напречната града. Виждам, че 28 номер от състава на Берое Веско Пенев, който е бил там при високата топка, явно е бил ударен с лакът в главата. Струваме се от футболиста с номер 23. Това е този, който се го хареса за хокеист Мачей Шматюк. Много здрав физически и изпълняват. Сега вратаря Морето подава към Шматюк именно, капитана на Арка Гдиня. Той не бърза. Връща назад топката към своя вратар. Трибуна Горка просто се тресе. Не знам от вибрациите, според някои физични закони, дали не може да се получи нещо като срутване на част от трибуната, ако някой строителен инженер не си е свършил добре работата, когато е правил проектите на този полски стадион. Надявам се това в кръга на шегата, разбира се, но много добре знаете какво се получава, когато няколко хиляди души в случая скачат едновременно. Каква вибрация е това нещо. Страхотна атмосфера общо взето. Отдавна не сме се радвали на такава невероятна публика. Тук на стадион Госир в Гдиня, далеч на север от България, в Полша, по Балтийското крайбрежие. Срещу нас е замръзналото море, а от другата страна е Швеция. Така че наистина нещата са коренно различни от България. Между другото, тук да вметна, че в началото на двубоя имаше около 10 души с тъпани, всичките с знамена обвити с цветовете на арка синьо и жълто и с викингски роги, такива много характерни, които носят шведи и норвежци. И явно, че по тези северни брегове тук на Полша влиянието на викингите не е никак малко, а близостта на Скандинавия си казва своя оттенък. Сега изритана топка към полето на арка, към Евгений Йорданов, не се получи там и анголеца Дуарте пробва да премине край Станислав Бачев. Той обаче като един опитен футболист се намеси много професионално и успя да изчисти в странично хвърляне тъч. Загряват доста играчи от състава на Берое, тъй като трибуните тук са малко височко, не на нивото на стадиона и са доста, така бих казал, ветровити, поради което, разбира се, явно им е студено. Сега там протест на футболиста Берое, това е Дидо Генчев, за едно нарушение на Станислав Бачев. Мисля, че наистина първия случай нямаше никакъв фол на Бачев, но след това сякаш при опита да стане футболист на домакините леко беше задържан и ще има отново прек свободен удар в полза на състава на Арка Гдиня в тази 33-та минута. Пак долу-горе на същото място, откъдето Емил Нол пробва силен удар в долния ляв ъгъл. Да видим този път дали отново няма да е той. Мисля, че той да, тъй като явно притежава силен ляв крак. 32 годишният германец от неясен происход ще изпълни сега този фал. Сигнал на съдията, там има някакви протести обаче, че стената е по-близко. Трима играчи в синьо-жълто. Рефера може би ще извади картон, да видим какво. Отива там на стената, прави забележка на Веско Пенев, доколкото виждам. Той е най-отдясно на цялата стена. Не, всъщност това е Владислав Ямуков. Има и двама футболисти на арка, които пречат на стената на Берое. Явно нещо заучено, да видим какво се получи. Шут сега на Нол. Опасен удар и много добра намеса на Теодор Скорчев. Отново с левия крак, отново футболиста Емил Нол стреля в долният десен ъгъл на вратата на Теодор Скорчев и много хубава намеса на Старозагорския страж. Разиграват сега. Веско Пенев. Тук около мен вече се появи Гитка, която мощно скандира и разбира се поддържа старозагорци. И странично хвърляне тъч в полза на състава на старозагорци. Дидо Генчев е футболиста, който ще изпълни някъде около 6-7 метра от мястото, където се изпълнява ъглов удар. Това е отляво по атаките на старозагорския тим. Там изсипана топка към пеналта и футболист на домакините Шпагат успява да изчисти в половината на Берое. Това е добро владение на топката от Станислав Бачев, но опасно влизане. Опасно влизане на Станислав Бачев в играча с номер 7 от състава на домакините. И ще има фал в полза на Арка Гдиня в тази 35-та минута. Така 35 минути от началото на срещата. Арка Гдиня Берое все още 0-0. Давам думата отново на Илиян Бъчваров.
Нарушение в полза на Арка, в тяхната половина е изпълнено бързо от футболиста с номер 2. Далечно подаване към футболиста с номер 19 Божок, но само странично хвърляне в полза на Арка, след като футболист на Берой не съжал Владислав Ямуков изчисти. Сега разиграват домакините в половината на Берой, по лявото крило, но комбинира с футболиста с номер 25 Бурхард и нарушение на Дидо Генчев. Твърде далече, бързо изпълнено до футболиста с номер 8 Михал Плотка. Сега на пас надясно към Дуарте. Той връща към Сулима. Чудесен шпагат на Станислав Бачев, който отне топката и напред на 10 метра с топка в крака. Бе броен обаче да върне назад към Тошко Христов. Той комбинира с Веселин Пенев. Веско Пенев пас по лявото крило. Сега опасно сказателното плена на Берой, шпагат на Бачев и странично, всъщност корнер. Някаква грешка се получи, като се разсеях леко, гледах трибуните. Може би медицинска помощ на Бачев, удари си главата в крака на футболист на Арка Гдиня. И сега лекарския щаб на Берой, доктор Николай Борисев и масажиста Пламен Димов са на терена, за да окажат медицинска помощ на централен отбранител. Бозок чака играта да бъде подновена, за да изпълни корнер. Момент, в който, да ви кажа нещо интересно, доста изненадени бяха днеска футболистите на Берой, след като влязаха в съблекалната за гости. Теч на вода, не знам дали от някаква водородна инсталация или просто е протекал стадиона, но е факт, че доста силен теч в съблекалната на Берой има от тавана. Играта е подновена, Бачев е извън игра. Центриране от корнер, вляво на Теодор Скорчев. Там Евгений Орданов изправи футболист с номер 20, шут на 23 номер от 23 метра. Чудесна възможност обаче за Берой за контратака. Дидо Генчев пас към Николай Станков. 1-1 е срещу осмицата. Забави се обаче Станков и върса назад към Владислав Златинов. Какво ще последва? Залага един удар с левия крак на Владислав Златинов право в ръцете на вратаря Морето. Чудесна възможност имаха беройци за добра контратака. В един момент бяха 3 на 2, но не успяха да се забавят. Бързо се върнаха не успяха да направят нищо, бързо се върнаха домакините. Попречиха на гостите да организират по-голяма опасност. Сега Веско Пенев хвърля тъч към Владислав Златинов, надскочен от футболист на домакините. Това е двойката Анте Розич. И нарушение срещу Веселин Пенев и първи жълт картон в срещата в тази 38 минута за футболиста с номер 7 Павел Завистовски за грубо нарушение срещу Веселин Пенев. Опасна игра. Изпълнение нарушението Веселин Пенев. Пас към върна изпълнението главният съдия. Сега изпълни Веселин Пенев към Станислав Бачев. Той е надясно към своя партньор в центъра на отбраната Александър Томаш. Томаш отново към Бачев. Отново топката е в краката на Александър Томаш. Късо подание към Дидо Генчев, който излъгва обренчал. Пас към Стефан Велев. Не толкова добър. Домакините овладяха, пробват сега атака, но футболистът с номер 7, който току-що получи жълт картон, Павел Завистовски, не се ориентира добре и Бачев изчисти в странично хвърляне. Сега Божок комбинира с Завистовски. Вляво по атаката. Завистовски пробва подаване към Божок отново, но Владислав Ямуков го пресече. Сега Евгений Орданов отне топката от футболистът с номер 20 Емил Нол, след което нарушение срещу Дидо Генчев в половината на Бероя. Томаш към Стефан Велев, който разтега наляво към левият крайен бранител Веселин Пенев. Залъгва Дуарте. Вече в половината на Арка. Пас към Евгений Йорданов, но не точен. Футболиста с номер 20 изчиства в тъч полза на Бероя. Вляво по атаката в половината на Арка. Веселин Пенев. Фара към Дидо Генчев. Отново Пенев с десния крак търси Евгений Йорданов. Сблъсък на Евгений Йорданов с капитана на домакините. Двама горе-долу са на една височина, доста едри. Сега подаване на Томаш към Тошко Христов, но пресечено подаването от футболиста с номер 32 Адриан Сулима. Сега беройци овладяха топката в половината на Арка. Дидо Генчев
Евгений Йорданов. Пас към Станков, който с едно разтега надясно към Владислав Ямуков, който се е включил в атаката. Центрира на Ямуков от дясно направо в ръцете на вратаря Марсело Морето в тази 40-та минута. Сега Велев отне, пас към Тошко Христов. Христов към Евгений Йорданов, който се спита към Дидо Генчев, удар на Генчев и право в ръцете на Морето. Добра атака с едно докосване на Берое, които в последните 3-4 минути все по-смело поглеждат към вратата на Арка Гдиня. Като цяло равностоен сблъсък, единоборства предимно в централната част на терена. Без особени грубости, просто липсват головите положения и пред двете врати. Ако има и удари до момента, те са извън на наказателното поле. Сега Дидо Генчев разсега надясно към Николай Станков. Той с едно към Евгений Йорданов. Евгений Йорданов между двама подава надясно към Станков. Сега той приклеща между трима, връща назад към Владислав Ямуков. Ямуков комбинира с Диан Генчев. Диан Генчев бе му отнета топката от двама. Опит за атака на футболиста с номер 21 Жозеф Мауе. Не свири нарушение срещу чернокожият футболист, главният съдия. Сега Беройци владее чрез Стефан Велев в централния кръг на терена. Надясно пас към Владислав Ямуков. Ямуков още по-надясно към Николай Станков. Центрира наказателното поле. Евгений Йорданов обаче остана под топката. И корнер. Корнер в полза на Берое, след като Адриан Сулима игра с гърди и не успя да задържи топката в чертаната на терена. Кой ще го изпълни? Тошко Христов. Корнер в дясно от вратаря Марсело Морето. 4-5 футболиста на Берое в наказателно поле. Центриране право в ръцете обаче на бразилският страж. Хвърляне към футболиста с номер 18. Много добра намеса на Стефан Велев, който изчисти в странично хвърляне. Пробваха бърза контратака домакините, но Велев се върна бързо и успя да избие в тъч. Изпълнен от Нол. Комбинира с Буркхарт. Сега домакините владеят в централния кръг на терена. Пас надясно. Обаче владяха кълбото средогорци. Веско Пенев пробва пас напред, но там няма него съотборник и Розич комбинира със своя капитан. Сега топката е в Буркхарт. Пас надясно към Малае. Веселин Пенев не успя с шпагат да изчисти. Центриран в наказателното поле, където Томаш успя с шпагат да избие топката. Николай Станков сега се прибори добре с Буркхарт и от нея опит за контратака на Берое. Евгений Йорданов наляво към Тошко Христов. Тошко Христов. Удар Тошко Христов, невероятна намеса на вратаря Морето. Невероятна намеса, удар на Тодор Христов по диагонала в горния десен ъгъл в тази 43-та минута. В момента се чуват феновете на Берое, които надвикаха за кратко 14 000 на домакините. Колоритна агитка от около 60-70 човека зад едната врата. На терена тъч в полза на Берое. Веско Пенев ще го изпълни. В момента феновете на домакините запяха с шалчета в ръка. Докато топката е в до едното от флагчетата за изпълнение на корнер. Сега добра намеса на Веселин Пенев, за кратко пресече подаването, но отново домакините отнека, но твърде за кратко. Томаш с отлична намеса в половината на арка, след което Владислав Затинов избута леко футболиста с номер 2 Анте Розич, но топката напусна очертанията в аут. Една минута точно до изтичането на редовното време за първото полувреме. Бърз, динамичен футбол и от двата отбора, но за пореден път доказвам, просто липсват головите положения. Ударите са около границата и извън наказателното поле. Сега Владислав Затинов с спор с Розич. Розич продължи към футболиста с номер 7 Завистовски. Отново отлична игра в защита на Александър Томаш. Станков сега към Велев. Той с едно към Владислав Ямуков отдясно. Ямуков пас към Евгений Йорданов. Евгений Йорданов спор с двойката Розич. Спечелено от
футболиста на домакините. Опит за бърза атака по дясното крило. Зарка, центриран в наказателното поле към футболиста с номер 21 Джозеф Малае. Твърде дълго и топката е в ръцете на Теодор Скорчев. Току-що изтече редовното време. И ето, без никакво продължение, главният съдия Павел Дрешел дава край на първата част. Арка Гдиня Берое в резултат 0-0. Завърши първата част на тази среща. Абсолютно равностойно, мисля и закономерно. Двата отбора се оттеглят в тази мразовита вечер на Гдиня при резултат 0-0 след 45 минути игра. Ние продължаваме, разбира се, с малко, предполагам, музикално изпълнение. След това ще продължим с втората част. След 45 минути на мразовитият 19 февруари 2011 година стадион Госир, Арка Берое, след 45 минути игра 0-0. Няма смени в състава на Берое. Една смена в състава на домакините. Джозеф Малуе, камерунец с номер 21, е сменен от Джуниор Рос, бразилски футболист номер 24. За състава на Берое състава в този матч започна второто полувреме. Виждам, че Теодор Скорчев се прекръсти. На вратата Скорчев, след това Борислав Ямуков, Станислав Бачев, Александър Томаш, Веско Пенев, Диан Генчев, Николай Станков, след това Тодор Христов, Стефан Велев, Владислав Златинов и Евгения Йорданов. Сега атака чрез Тошко Христов отляво. Много добре преодолява Розич. Подаване към Златинов. Шут на Златинов. Там може би. След това повторният удар на Стефан Велев от около 22-3 метра не беше точен и голямо знаме на Берое с триколера, много голямо знаме, беше изкарано и развято в сектора на гостуващата агитка. Наистина, много струва си това нещо да бъде видяно. Феновете на Берое подкрепят мощно своите любимци. Температурите тук са сигурно вече минус 10-12 градуса, но няма начин. Както беройци, така и ние стоически издържаме тук на ниските температури в този наистина мразовит ден. Ден обаче, който за България и за всички патриоти е много важен от историческа гледна точка. Знаем, че на днешния ден през 1873 година е обесен апостолът на свободата Васил Левски. Не случайно, както ви казах, знаме с триколера на България и неговия лик се вее на трибуните на гостуващата агитка на Берое, заедно с всички останали знамена на фракциите от футболния клуб. Сега тъч изпълнен към наказателното поле, към въпросния футболист Джовани Рос. Там обаче не се получи добре подаването. След това топката е напуснала очертаването на терена и Дуарте, анголецът, всъщност не успя да овладее тази топка, която излиза в тъч изпълнение към Евгений Йорданов. След това отново Дуарте, там показва техника. Подава наблизко на Роси. Роси добре атакуван там от Бачев. След това нямаше рикошети. Тъчът ще бъде в полза на домакините. Изпълнение от Солина. Пас към Дуарте. Дуарте там тръгва по десния фланг. Веско Пенев много добре се намесва. И странично хвърляне тъч в полза на състава на домакините от Арка. Много надъхано започнаха футболистите на домакините това второ полувреме. Интересно е, че многобройните тук изходи на стадиона са сега много опасна ситуация там и далечен удар на номер 8 от състава на домакините Михаил Попка, но ударът му излиза в аут на около 2 метра от дясната града. Нямаше добра видимост пред себе си Теодор Скорчев и ако топката беше към вратата, може да се получи нещо неприятно, ако бе към ъгъла. Напевите на агитката на Арка ми напомнят това, което съм чувал по доста от мачовете, които пеят някои от турските грандове в Истанбул. Не знам точно тази песен дали се пее в много държави, но със сигурност съм е чувал от феновете на Галатасарай и Фенербахче, когато съм наблюдавал техни телевизионни изяви. Сега опасна атака за поляците. Там не се разбраха обаче Бурхат. И след това Дидо Генчев овладява. Върната топка към Бачев. Бачев търси надясно Ямуков. Ямуков с едно подаване към Томаш. Томаш силно напред. Търси Йорданов. Йорданов в висока борба. Там спечели. След това Дидо Генчев извеждаше подаване към Велев. Да видим Велев дали ще намери добре Тошко Христов. Малко му дойде дълга топката. Опасността продължава. Остро центриране там, да видим какво ще стане. И наистина отлична възможност сега за Евгений Йорданов, който успя на Анте Розич да отнеме топката в малкия пенал, но от малък ъгъл ударът му след като се обърна мина на около метър най-много, няма и толкова. 50-60 см
Илиан казва дори 20 см от дясната града. Вратаря нищо не видя, но за съжаление Евгений не беше точен при този шут. Можеше да открие спокойно резултата в тази 49-та минута. Сега Морето не бърза. Силен шут на бразилския вратар към половината на Беройци. Там разиграване между двама футболисти. След това Дидо Генчев скача. Там не се получи добро подаване. Добра намеса после на Ямуков с хубав шпагат. Напред топката е избита. После прехвърлящо подаване към Емил Нол. Много активен футболист от състава на домакините, който непрекъснато играе отляво. Добра там заучена комбинация. След това много опасно. Сега влизат в пеналта 25 номер. Опасно центриране. И добре, че пасът му към Дуарте беше твърде силен, но все пак анголец успява да овладее почти на място, където се изпълнява тъч. След това добра топка там в пеналта към свой съотборник. Тук не се получи подаването между Беройци. Отново домакините атакуват. Сериозно упражняват тук натиск последните 2-3 минути. Беройци нещо в халфовата линия трудно задържа топка. Сега нова грешка на Златинов при опита да подаде на Евгений Йорданов. Там може би ще има нарушение срещу Сулина. Трима души на Берой го атакуваха и странично хвърляне. Тъч в полза на състава на Арка. Ще го изпълни именно Сулина. Виждам, че треньора на домакините нещо се ядосва там, посочва на срещната линия. Сега добра намеса на Дидо Генчев, преди това на Златинов. Стефан Велев сега добре напред търси, но Ники Станков не е там и опасна атака сега. Отново Емил Нол. Може би ще стреля. Веднага пробва да подаде на Джуниор Рос. След това силен шут сега на полски футболист от 22-3 метра. 25 номер от състава на домакините, но топката среща кракна. Футболист Берое продължава да владеят, обаче нещо халфовата линия трудно поема топката и трудно е задържа най-вече. Там опасна атака, може би ще има силен шут. Да, удар по земя и топката преминава на около метър и половина от лявата града. Фаут. Ударът беше на номер 8 от състава на домакините Павел Михал Плотка, който пробва в тази 51 минута силен шут от 24-5 метра, но топката преминава в аут вляво от вратата на Теодор Скорчев. 52 минута от началото на матча вече започна. 0-0 на стадион Госир. Времето продължава да бъде мразовито, студено. Няма сняг в момента, но силни ветрове от към Балтийско море се завихрят тук край стадиона, който е разположен в южната част на града. И морето не е много далеч. Тук сега разиграване, грешка след рикошет крака на Пенев. След това, че домакините бъркат отново Пенев. Пенев сега добре към Златинов. И за съжаление опита му за извеждащо подаване към Тошко Христов не се получи. Все пак Веско Пенев владее добре към Дидо Генчев. Дидо Генчев там много хубаво на Златинов. След това засада. Засада на Тошко Христов. Не знам дали имаше засада, но малко се поколеба първо странична съдия, но сякаш имаше. Тук Илиан Бъчваров ме подсеща. И все пак засадата е фиксирана. Така вратаря Морето ще изпълни на около 4-5 метра пред наказателното поле с удар от вратата. Силен удар сега там в половината на Берой. Ямуков връща към Бачев. Там да не се получи някоя грешка. Не, Бачев на вратаря предпочета с силен шут да изпрати топката в странично хвърляне тъч в полза на състава на домакините. Разиграват сега Арка Гдиня чрез 8 номер. Хубав шпагат на Бачев. След това добре владява към Златинов. Златинов е фаулиран сега от играча с номер 7 Анте Розич. Номер 2, простете, Анте Розич. И фал в полза на Берое в половината на Старозагорци, близо до централната линия. Пенев подава сега към Бачев. Бачев добре по земя към Тошко Христов. Тошко Христов сега между двама души. Там не се получи подаването. След това Солина добре се намеси там. И много хубава намеса сега на Стефан Велев, който успя да отнеме топката. Играч на домакините е паднал на терена и временно играта ще бъде прекратена. Давам думата на Илиан Бъчваров. 53-4 вече минута. Започва да тече на стадион Госир в Гдиня. Арка Гдиня и Берое продължава да играят при резултат 0-0. Сега Сулима хвърля тъча към Завистовски, който джентълменски връща топката във владение на Берое. Право в ръката на Теодор Скорчев, след като Владислав Задинов изкара кожаното кълбо в странично хвърляне, за да се окаже медицинска помощ на футболист на домакините. Сега Веселин Пенев отляво търси подаване към свой съотборник, неточно. Осмицата на домакините Плотка овладя и тъч в полза на сините. Футболист с номер 18 Дуарте предостави владението на странично хвърляне на Сулима. Той хвърля към Завистовски, срещу него Станислав Бачев. За сега топ продължава да владее Завистовски и центриране в наказателното поле, където Александър Томаш ще изчиства напред. Право на главата на Розич, който за кратко се опита да продължи, но
старозагорци. Те бързо върнаха владението на топката. Добър пробив на Дуарте. Удар от 20 метра с левия крак на тъмнокожият футболист на 2-3 метра в дясно от вратата. В аут. Теодор Скорчев ще го изпълни от 30-та минута на двубоя. Абсолютно всички резерви на Берое загряват, може би без Мартин Теменлиев, резервен вратар. Не съм сигурен, тъй като абсолютно всички са с шапки. Това са Мартин Теменлиев, Мирослав Енчев, Павел Ковачев, Тодор Тодоров, Петър Костадинов, Симеон Мечев, Мартин Райнов, Иво Гюров и Милен Танев. Все още без промена в 11-торката на Илян Илиев. Се върне на терена. Топката се владее от футболиста с номер 19 Бозок, който търси току-що влезлият всъщност на почивката футболиста с номер 24. Той подава към седмицата. Удар за Визовски от граница на наказателно поле. Право в ръцете на Теодор Скорчев. Поредна стабилна изява на стража на домакините, юношата на Марица Пловдив, който през пролета ще е основен вратар селекцията на Илян Илиев. Нарушение срещу Евгений Орданов в гръб. В централния крак на терена, съвсем малко в половината на арка Гдиня. Александър Томаш ще изпълни към Станислав Бачев. Бачев пробва подаване към Станков, но не точно, но домакините твърде бързо също загубиха владението на топката и тъч в полза на Берое. Владислав Ямуков хвърля към Диан Генчев. Генчев с едно към Стефан Велев, но не точно. Но футболиста Михал Плотка също не се ориентира добре в ситуацията и изрита топката напред в... Не, всъщност мисля, че топката изляза за странично хвърляне, каквото мислеха абсолютно всички на терена, но явно вятъра е поднес по някакъв странен начин и тя се не напусна очертанията. Абсолютно всички футболисти останаха изненадани от това. В момента нарушение в половината на Берое. Твърде далеч, може би от 40 метра от вратата на Теодор Скорчев срещу Филип Бурхарт. Бурхарт изпълни дълго подаване към Дуарте, който с глава се опита да продължи. Но е отсъдена или засада или аут. Една колона ми пречи, не можах да разбера, по-скоро засада на тъмнокожият футболист. Дясно крило на арка Гдиня. Бачев изпълни към Томаш. Томаш отново към Бачев. Бачев напредва вече на 15 метра. Пробва подаване към Евгений Орданов, който с едно продължава наляво към Веселин Пенев. Веселин Пенев срещу него Солима. Опит за центриране, блокиран от Солима и корнер в полза на Берое в тази 58 минута, в която резултатът на светлиното табло е 0-0. Тодор Христов ще изпълни ъговият удар, който е в дясно вратата на Марсело Морето. Титулярният страж на домакините. Центрира на Христов. Там над всички се извиси Нол, снаженият футболист на арка. Диан Генчев владя пас към Тодор Христов. Много центриране на Тодор Христов. Този път двойката Анте Розич изпревари Евгений Орданов. Явно имало изблъсък във въздуха. Евгений Орданов се държи за главата. Същото го прави футболистът с номер 2 на арка. Просто отлична позиция бе взела в тази 58 минута Анте Розич. Успя да играе с глава и да предотврати опасността пред своята врата. На граница на малкото наказателно поле бе центрирането и ако Евгений Орданов би отиграл топката с глава, твърде вероятно резултатът да бъде открит. Петко Костадинов вече е по екипи, до няколко минути ще се появи на терена. Може би Диан Генчев ще замени. Сега отлично двойно подаване между Тодор Христов и Владислав Златинов и отличен шпагат на Розич, който изчисти кълбото в странично хвърляне. Кръка на Тодор Христов. Веселин Пенев ще го изпълни точно пред резервната скамейка на гостите. Хвърляне към Владислав Златинов, който се опита с глава да продължи към Тодор Христов, но отново Розич е добре позициониран и от не.
Нов тъч в полза на Берое, този път пред резервната скамейка на Арка, но преди това смяна в полза на Берое. Именно Диан Генчев в тази 60-та минута отстъпва мястото на терена на Петър Костадинов, който поема и капитанската лента. Резонна смяна за Илян Илиев. Сега Владислав Златинов падна на тревата, искайки нарушение, но ни отсъдено от главният съдия Павел Дрешел. Завистовски търси свой съотборник. Той изпревари Владислав Емуков, това е Бурхард, но след това загуби владението. Много добра намеса в наказателното поле на Веселин Пенев. Атака отново за домакините. Дуарте към Завистовски. Опит за центриране, но право в ръцете на Теодор Скорчев. Сега Александър Томаш. Топката е в футболистите на домакините, който пробват опит за атака и пробват само, тъй като Владислав Емуков пресече подаването. Сега Евгений Орданов към Емуков. Той с едно към Владислав Златинов гардира добре топката и разселя наляво към Тодор Христов. Тодор Христов срещу него добре залъга Сулима. След това се намеси. Точно Христов искаше нарушение, но не така мисли съдията, остави играта да продължи. Както вчера отбеляза няколко пъти през първото по време, реферето става малко по-свободна игра, а и няма грубости. Опит за центриране на 24-ти номер. За кратко Стразогорци си присяха подаването, но сега отново гостите са пред наказателното поле на домакините. Рос центрира отдясно, рикошет в крака на Веселин Пенев и корнер вляво във вратата на Теодор Скорчев в тази 62-а минута. Завистовски ще го изпълни след броени секунди. Забави се изпълнението на корнера. Центриране на Завистовски. Право на главата на Нол, ако не се лъжа, който с глава от 7-8 метра прати топката на 3 метра в дясно вратата. Нова смяна за домакините в 62-та минута. На място на футболиста с номер 32 Адриан Сулима в игра се появява Томаш Моква. Минутата е 62-та. Десен бранител за десен бранител. Междувременно Теодор Скорчев изпълни аута в централния кръг на терена, където Стефан Велев продължи с глава. След това също с глава Владислав Златинов се опита да продължи, но току-що влезлият Моква се намеси добре. Сега Веселин Пенев пресече подаването на Моква. Съдийски сигнал. Има някакъв фен. Има фен близо до рекламните пана. И стюардите влязаха на терена именно в тази причина. Играта бе прекъсната за 10 секунди. Фенът отново се върна на скочи играта и се върна на място си. Фен на домакините. Сега Моква комбинира с Плотка. Много добре играва в дефензивен план на Стефан Велев към Владислав Златинов. Залъгва защитник. Пас към Тодор Христов. Той между трима продължи към Стефан Велев. Велев към Пети Костадинов. Той е и надясно към Александър Томаш. Подхлъзна се футболист на Добра възможност на Беройци. Евгений Йорданов и гол! Гол за Берое! Евгений Йорданов! Чудесна атака на Берое. Подхлъзна се левият бранител на Арка. Пас към Владислав Емуков, който центрира успоредно на гол линията в тази 64-та минута. И Евгений Йорданов от 6 метра. Евгений Йорданов от 6 метра открива резултата в полза на Берое. Най-после попадение в една от двете врати за щастие във вратата на Арка. Смяна за домакините. В игра ще се появи Роберт Беднарек с номер 29. Той заменя
Той заменя футболиста с номер 19 Мирослав Бозок в тази 65-та минута. Издемнаха се момента стързагорци и се възползваха от грешката в защитата на домакините, но в интерес на истината много добра атака. Сега е Веселин Пенев към Евгений Орданов, той към Владислав Златинов. Златинов първа пас в коридор към Николай Станков, но право в ръцете на вратаря Морето. Не се разбрах като по най-добрия начин двамата и логично вратарят лови. Сега Розич комбинира с капитана Шматюк. Центриране към футболист на половината на бюро е пресечено от Владислав Емуков. Все пак домакините отново владяха. Пас на осмицата на дясно към Дуарте. Той в наказателното поле. Удар на Дуарте с левия крак от 7-8 метра от малък ъгъл. Твърде разочароващо. Топката излезе в тъч. Не успя да му се получи фалца на футболиста с номер 18 на домакините. Бърз футболист, но определено до момента завършващия му удар е доста разочароващ. Владислав Емуков ще изпълни срещу хвърляне. Хвърля към Николай Станков. Емуков след това праща топката в странично хвърляне. Давам думата на Чадър Златев в 66-та минута. Арка Берое 0-1. Имах честта да видя гола от малко по-близка дистанция, тъй като в този момент точно бях излязъл да снимам какво се случва. Страхотна атака наистина. Много хубав извеждаш пас към Владислав Емуков, ако не се лъжа, който на хубаво дясно влезе в пеналта, и страхотен пас към Евгений Орданов, който отблизко направи безпомощен вратаря на домакините, бразилецът Морето. Сега хубава атака отново в центъра, там Костадинов е повален, няма фал обаче. Всъщност Златинов, след това добра намеса на Стефан Велев, той обаче се подхлъзна и нарушение в полза на домакините, тъй като се бори футболист на състава на Арка. Две смени извършиха състезателите на Арка. Преди малко в игра се появи още един футболист. Това беше Робърт Беднарек, който замени Мирослав Божош. Сега фал в полза на Арка. Емил Нол ще изпълнява, може би. Не. Това е футболист с номер 25 от състава на домакините, който ще центрира в наказателно поле на Берое. Арка ще се опита да изравни резултата. Опасно там няколко души. Добра намеса имаше все пак на защитник на Берое. След това Томаш не успя добре да изчисти. Поредно центриране, рикошет от кръка на Петър Костадинов и странично хвърляне тъч в полза на състава на Арка Гдиня. Точно 67 минути от началото на двубоя на стадион Госир. Берое води с 1-0 на Арка след гола на Евгений Орданов в 63-та, мисля, че беше минута за статистиката. Ако не ме лъжи паметта, 64-та всъщност сме отбелязали, така че преди 3 минути всъщност е първият гол в тази среща. Арка Берое 0-1. Сега Костадинов там добре на страничната линия обаче спря топката, вместо да изкара в тъч. Сега създаде условия за опасна атака на домакините, но този път добра намеса на Ямуков. Той намери на Станислав Бачев, той към Тошко Христов. Тошко Христов към Веско Пенев. Веско Пенев тръгва на скорост. Има срещу себе си футболист номер 41. Добра намеса на Пенев, там остро центриране и право в ръцете на вратаря на домакините, бразилецът Морето. Биш вратар на Бенфика Лисабон преди 2 години. Сега условия за атака на Арка. В центъра публиката на домакините продължава да окуражава своите, които естествено ще се опитат да изравнят резултата. Сега много хубава намеса на Тошко Христов с шпагат отнема топката там при атака по фланга. Добро разиграние на беройци. Стефан Велев, Велев към Пенев. Пенев не бърза, подава на Костадинов, който е с капитанската лента след излизането на Дидо Генчев. Костадинов сега връща леко назад към Станислав Бачев. Бачев там малко опасно според мен на Теодор Скорчев. Няма до себе си свободен играч. Силен шут на Скорчев напред, обаче топката попада в футболист на Арка, който сбърка. След това добре беройци овладява топката. Велев сега към Костадинов. Костадинов има пред себе си свободен Евгений Орданов, голмайстора. Той тръгва напред. Добър пас сега на Орданов отляво към Тошко Христов. Добро двойно подание с Златинов. Златинов не успя обаче в най-важния момент да овладее топката. Явно бутонките на Златинов нещо се подхлъзна в случая. Не издържаха на твърдия терен и леко снежен. Тук двама души премина играча с номер 14. Нарушение. И виждам смяна. Симеон Мечев ще влезе в състава на Берое. Да видим на кого на местото ще влезе Мечев. Вероятно Ники Станков според мен. 69-та минута. Влади Златинов.
Владислав Златинов напуска и на негово място Симеон Мечев с номер 6. Както и смяна на вратата Темен Илиев. Темен Илиев ще влезе на вратата на Берое. Също в 69-та минута на вратата на старозагорци. Дебют и на международната сцена на младият Мартин Темен Илиев. Илиян Илиев явно иска да го изпита в игрови условия, доста сериозни, как ще се прояви. Там центриране към пеналта, върна топката именно към Темен Илиев, да видим как ще реагира той. Добре се справи, подава към Ямуков, към Ники Станков, той към Ямуков. Ямуков сега търси напред Симеон Мечев, той добре фентира двама, след това хубаво подаване. Мечев наскоро сега има възможност да атакува, да подаде на някой, тръгва, минава между двама, хубав пас към Евгений Йорданов, той обаче се забави, след това много лош пас към Ники Станков, можеше го намери в добра извеждаща позиция и Станков да стартира на скорост. Изритана топка от Манусе към негов съотборник, това е Джуниор Рос, там добър шпагат на Тошко Христов и тъче в полза на състава на домакините. Изпълнява го 41-ви номер, футболиста, който влезе преди малко, не мога да кажа точно името му, но сега Илиян ще ми помогне, това е Томаш Моква. Върната топка към вратаря Морето, изцяло в старозагорската отбрана. Сега там разиграват Арка. Топка към техния капитан. Там може да бъдат, ще отнемат. Не се получи. Флангова атака чрез Емил Нол. Емил Нол към седми номер. Седми номер от домакините. Това е футболистът с име Павел Завистовски. Владеят сега отново в защитен план. Втори номер Анте Розич, австралиеца с хърватски паспорт. Доста ръстов футболист. Търси напред един от двамата острията, които влязаха от тъмнокожи футболисти. Върна топка към Темен Илиев, изритана напред към Ники Станков. След това той с глава търси Йорданов. Йорданов ми се струва, че малко като ще ли се поумори. Може би Илиян Илиев ще направи смяна. Сега нарушение срещу Ники Станков в централната зона терена. Добре овладя топката няколко пъти. Опциите за Илиян Илиев не са много. Общо взето Мирослав Енчев, Павел Ковачев, Тошко Тодоров, Мартин Райнов, Иво Гюров и Милен Танев. Това са играчите, които би пуснал. От тях само Гюров и Танев са офанзивни футболисти. Там изритана топка към наказателното поле. Розич с глас. След това Мечев много добре се намесва. Той към Костадинов. Костадинов връща назад към Ямуков. Ямуков сега към Александър Томаш. Томаш добре към Ямуков. Ямуков с едно подаване към Петър Костадинов. Да видим дали ще се справи капитана. Да, бра много хубав шпагат. След това той към Йорданов. Йорданов към Мечев. Мечев много технично отново към Йорданов. Условия сега към Паслец Христов и Тошко Христов. Спорна засада. Мисля, че нямаше никаква засада, но пък може би за 100 от секундата Евгений се забави, когато стартира Тошко Христов да излезе на скорост и трябваше да му подаде малко по-рано. Разиграват сега защитниците на Арка. 72-та минута от началото на матча. Арка Берое 0-1, гол на Евгений Йорданов 64-та минута. Сега топка е сипана към наказателно поле. Там е бразилеца Джуниор Рос, обаче е поета от един от много влезете. Остро центриране там, добра намеса. Сега да какво отново бразилския футболист с топката. След това добра намеса на Стефан Велев. Пас към Мечев. Мечев много добре там към Станков. Станков обаче след това направи двойно с Мечев. Не се получи. И отново домакините от Арка овладяват. Доста ръстови са. Поне от към физика превъзхождат беройци, но пък технически явно Берое е по-добрият отбор. Евгений Йорданов сега нарушение на австралиеца Анте Розич срещу Евгений Йорданов от централната зона терена. Доста наданаха нарушенията срещу Евгений. И да видим дали наистина треньорския щаб няма да прецени някой от играчите на Берое да не влезе на мястото на... Виждам, че Ивко Ганчев отива към... Всъщност не, четвъртия съдия беше при резервен скамейка на Берое. Може би да уточни някои от смените, които са станали в старозагорския тим. Фал полза на Берое, близо до централната линия на терена. Александър Томаш. Томаш приятно с силен шут напред. Да, търси в ляво Веско Пенев. Веско Пенев с глава добре към Тошко Христов. Тошко Христов има срещу себе си номер 41. Томаш Моква. Топката обаче излиза в аут. Твърде малко време остава до края на този двубой. Моето мнение е, че Берое играе много мобилизирано, много сериозно, като за матч от европейските клубни турнири, бих казал. Атмосферата тук наистина е невероятна и запомняща се. Целият стадион в момента скандира Арка и скача. Просто страхотна атмосфера.
Това по българските стадиони според мен не е възможно да се види четирите сектора едновременно да скандират и да скачат. Страхотна обстановка и толкова много публика наистина си е нещо го запомнящо се. Разиграване сега на топката, подаване там вляво на Розич към съотборник негов. Това е Емил Нол. Много бърка при паса и сега условия за контратака. Симеон Мечев. Мечев тръгва на скорост, влиза в там половината на домакините и нарушение. Много добре се включи според мен Симеон Мечев с 3-4 отигравания. Техничен футболист, на скорост владее топката и явно, че няма проблеми при техническото владение и хубавия пас. Явно, че поляците изпитват трудности при доста технични футболисти, каквито разполага безспорно състава на Берое Стара Загора. Виждам тук на официалната трибуна кмета на Стара Загора, професор Светлин Танчев, който наблюдава доста сериозно тази среща от трибуната. До него има и още представители на старозагорската общественост, хора от общината. Сега е топка, която е пратена напред към вратаря на бразилците Марсело Морето. Той се намесва добре и призовава своите съотборници да се изнесат напред. 15 минути имат поляците, за да търсят евентуално изравняване на резултата в този матч. Берое, да напомня, води тук на стадиона в Гдиня срещу Арка с 1-0. Сега опасна атака за домакините, изсипана топка в пеналта. Там добра намеса на Владо Ямуков и виждам смяна в състава на Берое. Смяна в състава на Берое, както и предположиха Милен Танев, единственият офанзивен играч, ще влезе в игра на мястото на номер 2. Всъщност това е смяна в стана домакините. Номер 2 Розич излиза на негово място. Номер 28 Кристиан Золниревич, а на място на Ники Станков в игра Милен Танев. Всичко става 75 минута. И още една смена за домакините. На място на 25 номер в игра номер 31 Павел Хоска сменя Филип Буркхарт. Филип Буркхарт е сменен от Павел Хоска в 75 минута. Милен Танев пък замени Ники Станков и сега тъч изпълнен пред наказателно поле на Берое. Опасна ситуация. Там ще имат центриране. Не. Домакините разтеглят, връщат топката в своята половина. Явно ще опитат да изтеглят играчите на Берое по-напред. Изсипана топка сега към пеналта. Няма никой там. Добра намеса с глава на Томаш. След това Костадинов и фал. Фал срещу футболист на Берое. Публиката там се ядосва, че имаше избутване на Милен Танев и съдията веднага отсъди фал в полза на Берое. Давам думата на Илиян Бъчваров. 77 минута. Берое продължава да води с 0-1 на Арка Гдиня при откриването на стадион Госир. Още 13 минути трябва да издържат беройци, да се поздравят с победата и да сюрпризират неприятно домакините в този празник за града. Тодор Тодоров е при четвъртия съдия и след като топката напусне черта на ще се появи в игра. Нов тъж в полза на Арка вляво по атаката. Сега централният бранител номер 28, който се появи преди малко на терена, Кристиан Залниеревиц, игра с топката. Атака от подясно до крило пробва Тарка, но след рикошет в кръка на Веселин Пенев, тъч и нова смяна. Тодор Тодоров. Kolejna zmiana w drużynie Berое Stara Загора. На мястото на Александър Томаш, който днес изнесе много силен матч. Може би и безгрешен. Много силна игра на Александър Томаш, който поздравява в този момент феновете на Берое. Томаш излиза за точно. 70 е изпълнен. С номер 28 пробва подаване на дясно към свой съотборник, но за кратко. Съдогорство ротиха, сега 31 номер. Една от резервите на Арка. Подари към осмицата Плотка, който е пред наказателното поле. Добре затвориха празници пространства гостите, играещи в черни екипи. И сега грубо нарушение на Симеон Мечев и жълт картон. Жълт картон за Симеон Мечев за нарушение срещу футболиста на Беднарек в тази 79-та минута. Абсолютно заслужен жълт картон. Професионално нарушение, след като бе подминат, не игра за топката в тази ситуация, просто закъсня с наместа си.
Симеон Мъчев и нощта на Триана Стара Загора. Добра възможност за пряко стрел. Топката на около 28-29 метра, може би от леко в дясно на Теодор Скорчев. Претенции към стената от двама души. Късо изпълнение, удар на футболиста с номер 7. Футболиста с номер 7 за Вистовски. Рикошет в футболиста на Берое. Мартин Теменлиев лови топката, преди тя да напусне очертанията на терена. Сега опит за атака на Берое. Евгений Орданов пропусна към Мечев. Но домакините се ориентираха по-добре в тази ситуация. Сега борба между Веселин Пенев и Дуарте. Нарушение. Нарушение на Печко Съдинов срещу Дуарте. Опасна игра е видял рефера. Моква изпълни, комбинира с своя капитан Шматюк. Атака сега по лявото крило чрез футболиста с номер 20 Емил Нол и нарушение. Полза на домакините е видял полският съдия. Късо изпълнение към Плотка. Добър шпагат на Евгений Орданов, който от нея комбинира с Стефан Велев. Той към Печко Костадинов. Успя да с Печко Костадинов да запази владението на топката. Разтегна надясно към Милен Танев. Той пробва извеждащо подаване по дясното крило към Стефан Велев. Но изпреварен от капитана на Арка, който връща към врата Морето. Морето отново разтегна наляво към своя капитан, който след... всъщност запази се схемата на игра на Арка. Сега средогорци владяха кълбото в собствената си половина. Евгений Орданов се разконцентрира за малко и топката му бе отнета от Завистовски, но и той бързо загуби владението на топката и тъж полза на Берое. Пред резервната скамейка на домакините Веселин Пенев хвърля към Стефан Велев. Велев с много силен мач днес. Опит за подаване към Тодор Христов, но не се разбраха двамата. И капитана на Арка овладя и предна 20 на метра вече с топката. Пробва подаване наляво към футболиста с номер 29, резервата Робърт Беднарек. Тъж полза на Арка, хвърляне към Рос, срещу него Ямуков. Добре се освободи от Ямуков, остро центриране, но право на кръка на Тодор Тодоров. Сега се получи много неприятен сблъсък и нарушение. Опит за шпагат на Милен Танев, ако не се лъжа. Да, който заклещи кръка на футболиста на домакините. Нарушение на метър и половина вътре в терена. Вляво по атаката на Арка и странично съответно на наказателното поле. Доста смени се подготвят за Берое. Павел Ковачев, Иво Гюров и още един-двама се загряват, но са в тунела на стадиона ми пречи да видят. Добра възможност за Дуарте и отлична игра в дефанзивен план на Евгений Орданов, който в наказателното поле от не на тъмнокожият футболист не му позволи да стреля. Сега нарушение, авантаж. Евгений Орданов извърши нарушение срещу Моква, но средата дари авантаж и нов фал в полза на Арка. В тази 83-та минута ще се извърши и смените в състава на Берое. Мирослав Енчев, Павел Ковачев, Иво Гюров и Мартин Райнов. След изпълнението на нарушението ще последва центриране в наказателното поле на Рос. В дясно по атаката, в страни на наказателното поле. Само Тошко Христов е на стената. Печко Съдинов уточнява нещо с главният съдия. Може би иска да се извърши смяната. Неразбирателство, ще се извърши ли смяната или няма да се извърши. Евгений Орданов напуска. На негово място Иво Гюров с номер 9 в 84-та минута. Станислав Бачев устъпва място си на Павел Ковачев с номер 30. Мартин Райнов на място на Тодор Христов.
и Владислав Ямуков. Владислав Ямуков отстъпва мястото си на Мирослав Енчев. 4 смени, 6-7 минути за двама юноши на Берое, Мартин Ренов и Иво Гюров, които запишат в международен матч. Центриране дясно фал, удар с глава и на сантиметри от левия страничен стълб, удар с глава и на резервата. С номер 28, ако не се лъжа, Кристиан Золниеревиц. Извиси се на всички, стреля с глава от 6-7 метра, но за щастие на Мартин Теменлиев топката премина на сантиметри от лявата му града. Аут изпълнен от Теменлиев. Гостите овладяха чрез футболиста с номер 31 Павел Чоска. Центриране отдясно на Дуарте, но топката е в ръцете на Теменлиев. Теменлиев хвърли към Павел Ковачев, той надясно към Мирослав Енчев. Мирослав Енчев обаче не успя да задържи топката в чертанията на терена и тъч в полза на Арка. Вляво по атаката и в половината на Берое, паса и към Плотка. Плотка между двама се забави. Бе променен да върне назад към капитана с номер 23 Шматюк. Той разтегна надясно към Моква. Моква още по-надясно към Дуарте. Шпагат на Веселин Пенев. И нарушение в полза на Арка и жълт картон. 86-та минута, жълт картон за Веселин Пенев. Żółtą kartką ukarzanego sezonie 28 w drużynie gości Weselin Pенев. Продължаваме коментара около 5 минутки до края на редовното време. Опасност след опасност пред вратата на Берое. Домакините запалиха доста факли и жълти димки се появиха. Сега ще има поредно опасно центриране. Там купат играчи. Тошко Тодоров опита се да чисти за малко да насочи топката опасно към вратата на Берое. Тя мина все пак на метър над напречната града, при положение, че играта на Берое вървеше перфектно до 80-та минута, толкова много смени изведнъж. Сега изведнъж последните 7-8 минути домакините установиха наистина сериозен натиск. Беройци изцяло владееха инициативата. Опасно центриране и фантастична намеса на Теменлиев. Фантастична намеса на Теменлиев, който извади удар на Емил Но от гол линията с глава. Невероятна намеса на Теменлиев, просто няма такова спасяване. От 4-5 метра Емил Но с глава и вратарят на Беройци перфектно се намеси. Сега ъглов удар, пореден ъглов удар, тотално надмощие на състава на Арка. Пак ви казвам, почти пълна рокада в целия състав на Берое и нормално е, след като влезат толкова много футболисти изведнъж, докато се паснат някакси на терена, да се допускат и някои грешки и това да води до инициатива на домакините. Дано, разбира се, състава на Берое закрепи тази преднина от 1-0. Ще бъде адски престижно, ако старозагорци вземат този матч. Ъглов удар 87 минута от началото на двубоя, 3 до края. Ъгъл дясно на вратата на домакините. Висока топка, там купат футболисти, много опасно. И отново ъглов удар. Имаше нарушение на един от тъмните футболисти на домакините. Мисля, че Дуарте. Срещу Миро Енчев не беше даден фал. И явно, че реферът ще се осъжда ъглов удар след ъглов удар. Може би пък това ще бъде вид реверанс към домакините, да не загубят матча пък на новия си стадион. Поредно центриране от корнер. Купот играчи там да им какво ще получи. Рикошет от гърба на един, на втори. След това Милен Танев изчисти. Беройци протестират абсолютно, обаче неподреденост в играта на Берое в момента цари. Добре, че футболист на Арка пък там нещо се заблуди и след като владееше топката, тя излезе в странично хвърляне, тъч полза на Берое. Дано се поуспокоят старозагорци и успеят тези 2 минути и половина, ако няма продължение, да задържат резултата. Сега хвърля на топка там в центъра. Миро, след това Милен Танев. Там сблъскане на двама футболисти. Отново домакини, след това Тодор Тодоров по земя. На кого обаче отново владяха домакините. Дуарте към футболиста, който влезе преди второто по време 41 номер. Сега отлична проява на Веско Пенев. Той е към Костадинов. Костадинов сега към Иво Гюров. Иво Гюров добре връща към Веско Пенев. Веско Пенев тръгва напред, лъже един. След това имаше нарушение срещу него. Не бе отсъдено. Иво Гюров се намеси много добре. След това рикошет на Веско Пенев стреля много добре. Там отново, обаче топката отнята от поляците и те ще организират поредната опасна атака по десния фланг. Добре, че Дуарте сбърка и сега Тошко Тодоров. Може би най-правилното решение към Теменлиев. Върна топката, обаче отново не беше много прецизен при паса. Добре, че там
и Арка сбърка. След това отново разиграване в центъра. Беройци не можаха да владеят топката и тя е владение на състава на домакините. Ще пробват поредна атака. Костадинов там, много добра намеса. Добре, че реферът се опита да свири, но се отказа. Щеше да бъде смешно, ако даде фал за домакините. Сега поредно чистене напред на Пенев. Отново не се получи. Просто няма взаимовръзки между отделните линии на играта на Берое. Съжаление, след толкова много смени, доста объркани изглеждат момчетата. Сега Симеон Мечев мина отляво, там имаше фал срещу него. Търси се да пас напред Гюров, той обаче не тръгна и топката е овладяна от вратаря Марсело Морето. 89-та минута вече, една минута остава до края на редовното време, дори няма минута, 53-4 секунди. Владеят сега поляците в тяхната половина, предполагаме една от последните атаки. Ще има изчистена топка далеч напред, там центриране и уникален фал отново. Явно, че съдията наистина, честно казано, започва да подпира домакините. Може би пак човека ще има видно място на трибуните, ако домакините стигнат поне до изравняване. Сега центриране, пеналта, опасно там, гардиране. Няма никой. Дуспа може би не. Слава Богу, че този път не даде пък Дуспа. Домакините претендират за Дуспа. Срещу 24-ти номер. Джуниор Рос. Няма такава. Теменлиев сега силно напред. В половината на... Отново обаче поляците овладяват. Просто Беройци много трудно. Повече от два паса правят в момента. Там фал срещу Костадинов. Не го видя съдията и отново поляците владеят топката. 90-та минута. И 5 минути продължение. 5 минути продължение. Това е страшно много. Няма какво да казвам. Тук засада. Засада, но последните 7-8 минути просто Арка, както се казва, доминира доста, така бих казал, тотално. Създаде няколко опасности, една невероятна намеса, може би в 82-3 минута на Теменлиев, който извади 100% гол след атака. Продължава сега разиграването в зоната на състезателите на Арка. Там грешка обаче на поляците. Веско Пенев сега добре напред там към Гюров. Гюров добре сега търси напред Симеон Минчев. Той обаче Симеон Мечев обаче не успя да овладее добре топката и тя излиза в странично хвърляне. Тъч. Тук е интересът на местните фенове към шалчетата, изработени в Стара Загора, нараства с всяка изминала минута. Колкото наближава края на матча, толкова и техният интерес към тези шалчета явно е голям. Виждам, че там има комуникация с наши хора, с фенове на Арка Гдиня. Сега е изритана топка там, хубава намеса на Костадинов с глава. Вече не мога да ви кажа колко минава от добавеното време, тъй като домакините спряха часовника. Матча може да се играе до 24 часа, тъй като много ми е странно, що спряха часовника. Какво пречи да минава след 90-та минута да се върви времето. Но това било задължително. Тук Владислав все пак ме показва. Може би е прав наистина. Въпреки, че матчът все пак не мисля, че е официален и редно е таблото да видим дали показва цифри над 90-0-0. Тук разиграване сега Пенев към Костадинов. Костадинов сбърка, след това добър рикошет се получи. Костадинов пък Мечев сега с топката. Според мен трябва да лъже и да го фаулират. Това е най-доброто решение. Прави нещо подобно, минава един-двама. Центрирани рикошет и корнер. Но там виждам, че странно нямаше никакъв фаул. Тук съдията за пореден път някакви странни решения. Този поляк последните 2-3 минути тотално обърна свирката, както се казва, в полза на домакин. Агитката на Берое започна да скандират около мене. Сега е изсипана топка напред в половината на Берое. Там точкото дора отбора с глава към Костадинов. След това атака от дясно на Дуарте. Дуарте тръгва на скорост, влиза в пеналта. Много опасна ситуация. Много е бърз този анголец и ъглов удар. Ако някой от вас все пак засича колко добавено време се играе, няма, за съжаление. Тук никой около мен не може да каже сигурност. Виждам, че е вратаря. Вратаря Морето отива да вкарва гол с глава и той в наказателното поле на Берое. Наистина, според мен вече са изминали поне 3 минути поне от добавеното време, така че полската публика лудо подкрепя своите и те се надяват да стигнат до изравнителен гол в 90-та минута на матча. По-скоро вече в 93-та. Там куп от футболисти, добра намеса, удар с глава, 1 на 1. 1 на 1, Емил Нол, 93-та минута. Това, което ви казах, се случи. Номер 20 отбеляза с глава 93-та минута. 1 на 1. Жалко, наистина Берое. Берое диктуваше изцяло инициативата в матча. Беше по-добрия състав, но
тези допълнителни 5 минути, които даде съдията, явно не знам. Явно и той се надяваше да стигнат до изравняване на резултата. Може би пък един реверанс към домакините. Реверанс към домакините да съвърши матча 1-1, да не загубят матча. Не знам, свири край, ще даде 5 минути продължение съдията, пък да стане така, че домакините вкарат и втори гол. Продължава да се играе този матч и край на матча. Край на матча. Арка Гдиня Берое 1-1. Арка Гдиня Берое.